момента наблюдавате Queen Mary II на пристанището в Сидни. За първ път от Втората световна война тук ще се срещнат двата най-големи пътнически лайнера в света, а именно Queen Mary II и Queen Elizabeth II. Queen Mary е с водоизместимост 150 000 тона, докато Queen Elizabeth е с водоизместимост 75 000 тона. На 20 февруари 2007 вечерта двата кораба ще бъдат на пристана в Сидни. За случая ще бъде организирана заря възпоменателна. Пред вас в момента е кораб с дължина 350 метра и височина 72. Най-големият кораб някога е акостирал в пристанището в Сидни.